Добър вечер на всички! Бих желала да работим заедно тази вечер, за да открием науката за съня. Ако погледнем на това как да поддържаме 8-те основни принципа на здравето, ще видим, че номер 3 е сънят. Бог ни е създал да спим в нощните часове. Знаете ли, че съня никога не е бил проблем преди електрическата светлина? Знаехте ли това? Никога не е било проблем преди. Но това, което се случва с електрическата светлина и със сигурност се случва още повече с една стъпка напред с технологиите, е, че хората стоят будни, когато трябва да спят. Това ни разсейва и е изключително привлекателно. Но това, което хората не осъзнават, е какво коства това на мозъка им. Така че бих искала да видя какво се случва, когато спим. В основата на мозъка се намира малка железа, наречена епифизата. Тази железа е разположена в задната част на мозъка ни и освобождава 4 хормона всяка вечер. През лятото това се случва между 22 и 3 часа, а през зимата е между 21 и 2 часа. Как става така, че хормоните се отделят точно тогава? В основата на нашия мозък се намира епифизата. Тази железа е разположена в основата на мозъка и отделя 4 хормона всяка вечер. Сигналите, излъчвани през тъмнината и светлината, се подават през очния нерв към контролен център в мозъка, където се намира часовникът на тялото ни. Телесният ни часовник комуникира с епифизната железа. Кои са тези хормони? Един от тези хормони е серотонина, който е хормонът на настроението. Ако искате да се чувствате добре, лягайте си рано. И знаем, че когато децата стоят до късно през нощта, те не са щастливи, нали? Друг хормон е мелатонина. Мелатонинът е наричан хормон за фиксиране и подмладяване в нощното време, така че в тези часове се ускорява възстановяването. В тези часове е когато телата ни се презареждат и съживяват. Също така аргинин-васитозин. Аргинин-васитозин е хормон, който ни вкарва в дълбок сън. И ако искате да изпаднете в дълбок сън, колкото по-рано си легнете, толкова по-вероятно е да влезете в дълбок сън. Но аргинин-васитозин прави и нещо друго. Той е нашето естествено болкоуспокояващо средство. Знаете ли, че Бог ни е дал нашето естествено болкоуспокоително средство? Когато си лягате рано, нашето естествено болкоуспокояващо се задейства. Но когато използваме нашето естествено болкоуспокояващо, то освобождава отпадък, след като бъде използвано. Но ако тези отпадъци все още са наоколо през следващата нощ, аргинин-васитозин не се освобождава. И как да предизвикаме освобождаването на отпадъците от използването на аргинин-васитозин? Нека да преминем през нашите основни закони на здравето, като доверието в Бога, точно по средата на 8-те закона на здравето. Така ще стигнем до един от следващите закони, който позволява отпадъците да бъдат освободени от тялото. Трябва да преминем по-надолу, за да стигнем до този закон. Ако си спомнете, това всъщност е последният от 8-те закона, който е физически упражнения. Когато тренираме или правим упражнения, предизвикваме освобождаване на потта, което автоматично правим, когато движим тялото. При изпотяването се освобождават отпадъците от използването на аргинин-васитозин. Имам приятелка, която беше медицинска сестра. През 80-те, 90-те години медицинските сестри извършваха цялото повдигане и обръщане на пациентите. По тази причина много медицински сестри получаваха болки в гърба или болезнени гърбове. Днес те имат силни мъже, които да извършват повдигането. В някои болници имат механични средства, с които да повдигат пациентите. Но много медицински сестри през 80-те, 90-те трябваше да се оттеглят от сестринството заради болки в гърба. Знаете ли, че най-голямата кост в цялото ни тяло е бедрената кост, а най-голямата мускулна маса в цялото ни тяло са нашите четворни мускули, които са нашите бедрени мускули. И Бог го е направил така, че да правим цялото си повдигане и навеждане чрез тях. Осъзнаваме ли това? И когато се навеждаме и повдигаме, трябва да използваме най-силния си мускул.
Можем да използваме бедрените си мускули само ако гърбът ни остане прав. Ако се навеждаме или повдигаме прегърбени, цялото ни напрежение отива върху долната част на гърба. Но ако преклекнем с коленете си и така вдигнем тежестта, то тежестта отива в долната част на бедрата. Запомнете това. Трябва да пазим гърба си. Но приятелката ми беше претърпяла доста тежка травма. Претърпя операция, след това и предписаха болкоуспокояващи. И тя се пенсионира на много ранна възраст, беше едва в ранните си 40 години. Какво щеше да прави сега? Как изглежда бъдещето, когато си на болкоуспокояващи до края на живота си? Не е добре, защото след известно време болкоуспокояващите спират да действат така ефикасно. Тогава говорител дойде в града, който говори за естественото управление и справяне с болката, и той говори за аргинин вазитозин, който е нашето естествено болкоуспокояващо средство, което Бог е поставил в мозъка ни да се освобождава всяка вечер. Но той също говори за важността на упражненията. И така, той насърчава и препоръчва ходене по 5 часа на ден. Съжалявам, 5 километра на ден. Какво е това? Бързо осъзнах това, когато миналата събота след обяд бях в националния парк Роки Маунтинс и когато видях числото 2 до изумруденото езеро, си помислих 2 километра, но това бяха 2 мили, което е 2 пъти по-далеч. Така че предполагам, че 5 мили ще бъдат почти 10 километра, което ще й отнеме час. Но малко по малко, докато седмиците минаваха, нивата на болката й ставаха все по-малко и тя успя да спре лекарствата си за болка. Тя трябваше да прави 2 неща. Трябваше да прави упражнения всеки ден и трябваше да си ляга рано през нощта, защото ако си лягате късно, разбира се, че нямате достъп до аргинин вазитозин. Но се случи и нещо друго. Докато упражняваше мускулите и връзките си и сухожилията си, които са около контузията й, станаха силни и компенсираха нараняванията. Не е ли интересно? И тя също откри, и аз разглеждах това подробно наскоро, че тъй като мускулите, сухожилията и връзките около гръбначния стълб започват да работят, то повече кръв навлиза в тази област и това кръвоснабдяване, което седи около костите, подхранва коста и коста всъщност може да се възстанови и излекува. Не е ли невероятно това? Какво невероятно тяло имаме? Ето защо упражненията със сигурност, макар да са на последно място в 8-те основни закони на здравето, не са по-малко важни от другите закони. Четвъртият хормон се нарича епиталамин. Епиталаминът е хормон, който увеличава капацитета за учене. Затова е важно да си лягате рано всяка вечер, за да получите достъп до епиталамина, който увеличава капацитета ви за учене. Ще разберете през следващите няколко дни, когато говорим за ума. Мозъкът ни трябва да става все по-млад, докато остаряваме, и част от това е да научаваме нещо ново всеки ден. Така че, за да можем да запаметим и научим нови неща всеки ден, трябва да си лягаме рано, за да получим необходимите нива на епиталаминът. Това, което намерих за удивително, бе, че придържането към тези закони увеличава освобождаването на тези хормони от епифизната жлеза всяка вечер. Помните ли това първоначалното изявление за слънчевата светлина? Светлите и тъмните сигнали се подават през зрителния нерв към контролен център в мозъка, където се намира часовникът на тялото ви. Слънчевата светлина през деня увеличава производството на тези хормони през нощта и при спане на тъмно. Когато залезе слънцето, тялото ни го знае. Дори ако светлините вкъщи са включени, тогава всичко започва да се забавя, когато слънцето започне да залязва. Водата. Тези хормони изискват от нас да бъдем добре хидратирани, за да можем да ги произвеждаме. Да, също съня. Лягайте си рано. Стресът потиска производството на тези хормони. Упование в Бога. Възложете на Него всичките си грижи, се казва в първо послание на Петър, 5 глава, 7 стих. Защото Той се грижи за вас. И в Псалом 55, 22 Библията казва: възложи товара си на Господа и Той ще те подкрепи. Той никога няма да позволи праведните да бъдат поклатени. Въздържайте се от всички стимуланти. Това, което днес изследванията показват, е, че кафето през деня намалява производството на тези хормони наполовина за 5 часа. Алкохолът потиска произвеждането на тези хормони с 40%.
така че стимулантите пречат на производството на хормоните през нощта. Нашият мозък се състои от нервни клетки. Епифизната жлеза също има клетки, които функционират, като изискват кислород. Набавяме си повече кислород, ако винаги вдишваме и издишваме през носа. Това е онази част от тялото, където Бог вдъхна жизненото си дихание в човека. Храненето. Питателна храна. Разглеждахме храната, плодовете, зеленчуците, ядките, семената, пълнозърнестите храни, а също и бобовите растения. Те осигуряват всички хранителни вещества, необходими за производството на тези хормони. Умереност. Не прекалявайте с храната. Когато хората ядат най-голямата си порция храна през нощта, това потиска производството на тези хормони през нощта, защото толкова много енергия е необходима за храносмилането. Вижте, когато отиваме да спим през нощта, стомахът ни също иска да спи. Ето защо трябва да ядем по-голямата част от храната си на закуска и обяд. Това трябва да са нашите две основни хранения. Вероятно през 50-те години на миналия век са правени множество изследвания за съня. Това, което откриват, като първо правят опити върху плъхове, е, че имат моменти, когато очите на плъха се движили много бързо. Поставяйки електроди върху мозъка, откриват, че когато очите се движат, мозъкът също се движи по-бързо. Но имало периоди от време, когато очите били неподвижни. И тогава мозъкът бил много по-бавен в дейността си. Те нарекоха периода на бързо движение на очите, Нарекли времето с бързо движение на очите. Съжалявам, това е бързото движение на очите. Но не бързия релаксиращ период, нарекли незабързан период на движение на очите. Открили, че в тези периоди се случват някои неща. В периода на бързо движение на очите това е мястото и времето, когато действа системата за архивиране. Тук е нашият мозък. И утре вечер, а също и в събота, ще разгледаме мозъка. Горната част на мозъка се нарича кортекс и точно тук отзад има малка жлеза, наречена хипокампус. Това е мястото, където нашата краткосрочна памет през целия ден съхранява всичко, което се случва през деня. Затова хипокампуса е наречен нашата краткосрочна единица за памет. В периода на бързото движение на очите има система за архивиране, защото в небързия период на движение на очите има един вид куриерска услуга. Това, което куриерската служба върши, е, че отвежда тези спомени до върха на мозъчната кора и ги съхранява там. Тъй като ги съхранява, има система за архивиране, която не се съхранява по никакъв случайен начин. Всъщност книгата "Защо спим" доктор Матю Уокър, който е атеист, каза в книгата си, че е почти като че сънят притежава интелигентност. Ако имах възможност да говоря с него, бих му казала, че това е точно така. Истина е, че Бог е проектирал това невероятно тяло с градена способност да се самолекува. Може да се види дори в реда на системата за архивиране. Сигурна съм, че знаете разказа за това как Исус умря и възкръсна, когато влязоха в гробницата, всички погребални дрехи бяха внимателно сгънати. Това е Бог на реда и ние виждаме невероятния ред в цялата природа, както и в цялото човешко тяло. Може би сте чували поговорката и това, което се говори в неврологията, че нерви, които лежат заедно, работят и пламват заедно. Това, което искам да кажа с това е, че всички наши положителни спомени са подредени заедно, както и всички наши негативни спомени са подредени заедно. Забелязали ли сте, че когато се чувствате тъжни или обезкуражени, всички обезсърчения се появяват, защото нервите, които лежат заедно, пламват заедно? Но забелязали ли сте, че в прекрасен ден, когато всичко върви перфектно, всичко върви добре? Това е така, защото нервите, които лежат заедно, пламват заедно. И това, което са открили е, че тази файлова система се случва в определен ред. И друго нещо се случва във времето на бързо движение на очите и това е сънуването. Има много теории за сънищата. Учих за психиатрична сестра в ранните си 20 години и изучавахме Зигмунд Фройд, който имаше теории за сънищата. Библията със сигурност говори за това, как Бог говори с човека чрез сънища. Няма съмнение в това. Но изглежда, че сънуването всяка нощ има цел.
Някои хора са ми казвали, но аз не сънувам. Отговарям, че всъщност го правим, но единственият начин, когато си спомняме съня си, е когато се събудим по средата на съня си. Но всяка нощ нашите сънища се появяват и изглежда, че тези сънища помагат да се знае как да се регистрират и подредят спомените от деня. Това, което също се случва във времето на бързо движение на очите, е, че има консолидация или затвърдяване на нещата, които сме научили през деня. Не е достатъчно само да разберем и запомним, но искаме да го затвърдим в мозъка си. И затова се случва това във времето на бързо движение на очите. Също така във времето за бързо движение на очите е когато всички изобретения идват в съзнанието ни. Аз съм дъщеря на изобретател. Аз съм сестра на изобретател. Баща ми и брат ми са изобретателите. И това, което изследванията показват, е, че в тези ранни часове, защото, както ще видите, това е когато времето за бързо движение на очите е най-натоварено. Това се случва в ранните часове на сутринта. Знаете ли, че Бог има среща всяко човешко същество в ранните часове на сутринта? Ще научите това в Исаия, 50 глава, стих 4. Библията казва: Господ Йехова ми даде език на учените, за да знае как да помогна с дума на уморения. Всяка сутрин той събужда ухото ми, за да послушам като учещите се. Това са онези ранни часове на сутринта, когато тези невероятни изобретения идват в съзнанието на мъжа и жената. И какво се случва във времето на небързото движение на очите? Има куриерска служба, която отвежда дневните спомени до дългосрочното съхранение, но има и система за почистване. Това се случва във времето на небързото движение на очите, когато клетките се свиват, позволявайки повече течност между мозъчните клетки. Това е почти каквото се случва по улиците на града през нощта, когато идват машините за почистване на улиците. Точно това е, което се случва с нашия мозък през нощта. Изглежда като че клетките се свиват и позволяват повече течност да се предвижи между тях. Така бива стимулирана лимфатичната система. Това е система, употребяваща глиални клетки. В нашия мозък има повече глиални клетки, отколкото нервни клетки. Лимфатичната система почиства отпадъци от дейността на невроните. Почиства отпадъците от изгарянето на кислорода и глюкозата в клетките. Също има способността да почиства негативните спомени. Не е ли добра новина това? Ще поговорим повече за това, когато говорим за лекуването на ума и съзнанието, когато говорим по време на нашата съботна лекция. Това, което са открили, е, че тези два периода се случват в интервали от 90 минути. Това, което доктор Матю открива след многогодишни изследвания и преглеждайки други научни изследвания от предишни години, е, че мозъкът и съзнанието ни се нуждаят от 8 часа сън на ден. Той не е бил доволен от подобно заключение, до което стигнал чрез изследванията си, защото не е очаквал да стигне до подобни заключения, че са ни необходими 8 часа. Така че това може да бъде между 20 часа и 4 часа сутринта, или между 21 часа и 5 часа сутринта, което е моят предпочитан избор. Или през лятото може да се окаже между 20 и 26 часа сутринта. Бог винаги ни дава право на избор и това са нашите възможности за избор. Бог желая да ви покажа как това работи в нощните часове. Времето на небързо движение на очите и времето на бързо движение на очите се случват и са активни в различни части на нощта. Затова нека разгледаме времевия период между 9 и 5 сутринта. 9 часа до 10:30 часа са първите 90 минути от времето на небързо движение на очите и дейността заема около 80% от времето, докато при периода с бързото движение на очите заема само 20% от времето. Така че следващите 90 минути са между 10:30 и полунощ. Това са 60% небързо движение на очите и 40% бързо движение на очите. Между полунощ и 1:30 сутринта имаме 50 на 50% на бързо и небързо движение на очите.
Минаваме към 1:30 до 3 сутринта, където имаме 40% небързо движение на очите и 60% бързо движение на очите. Това ни довежда до последния период от 3 до 5 часа, където имаме 20% небързо движение на очите и 80% бързо движение на очите. Това обяснява толкова много. Ако човек си ляга посред нощ, събуждайки се сутринта, те все още могат да имат част от спомените и информация в делът за краткосрочна памет на мозъка, така че през деня те не ще са в състояние да запаметят много нова информация. Когато човек си легне посред нощ, те вече са пропуснали част от процеса на прочистване. Ще видите това утре, когато говорим за болестта Алцхаймер и как когато пропуснем възможността за почистване на мозъка, това означава амилоидни, калцирани тапи могат да се формират в мозъка. Не мисля, че някой тук би желал да развие Алцхаймер. Има причина за всяка болест. Притчи 26:2 гласи: проклятие не постига без причина. Алцхаймер не идва без причина. Но обикновено има много причини, както ще видим утре вечер. Но един от най-големите причиняващи фактори е липсата на сън. Трябва да си лягаме на време, не само за да имаме достъп до дейността и влиянието на епифизата, но също и всички други системи да функционират. Когато спим поне 8 часа на денонощие, позволяваме тези две системи, които Бог е поставил да функционират в нашия мозък, да починат, да се презаредят, да почистят и да се задвижат процеси от паметта към различни други центрове за запаметяване, за мечтаене, за съхраняване на информация, за нови открития. Всичко това Бог е планувал да се случва по време на часовете за сън. Това, което доктор Матю Уолкър открил при много научни изследвания, които е провел, че има 20 студента, 10 от които спели по 6 часа всяка вечер, а 10 от тях спели по 8 часа. Всички учили едно и също нещо. След 3 месеца всички установили, че тези студенти от университета, които спели по 8 часа нощем, запомняли и задържали 30 и дори повече от 40% повече информация от онези, които спели по 6 часа на нощ. По тази причина университета Оксфорд го замолили да направи научно изследване за добрите методи на обучение в този университет. Там той говори за важността на това да си лягаме рано, както и, че най-доброто време за учене е сутрин рано. Затова си лягайте рано, лягайте си в 8 вечерта и ставайте в 4 сутринта. Факт е, че в тези 2 часа между 4 и 6 сутринта човек може да научи почти 2 пъти повече, както и да задържи 2 пъти повече информация, отколкото от 10 до 12 часа през нощта, когато човек заспива. Той също така говори за опасностите на това да се приемат стимуланти. Говори за важността на упражненията, добрата храна. Говори също и за това да няма толкова много изпити, струпани наведнъж. Говори за това изпитите да са разпределени един изпит днес, след няколко дни друг, за да се позволи на студентите да се възстановят. Те никога не го замолили да изготви друго научно изследване. Но това, което той написал, била самата истина. Съществува голям измамник в този свят, който се стреми да ни измами колкото може повече, за да пропуснем ползите на тези значими за нас часове, когато протичат тези нощни процеси. Аз и Майкъл сме женени от 25 години. Когато се оженихме, той беше нощна птица. Той имаше 2 деца и ги отглеждаше сам. Слагаше ги да спят и отиваше да работи в офиса си до 1 часа сутринта. Казваше, никой не ми звъни по това време и мога да свърша толкова много работа. Но когато се оженихме, към 8:30 вечерта му казах, аз имам изисквания, искам да прекарвам това време с теб. Той се съгласи. Но на всеки 2 седмици той казваше, трябва да поработя през нощта, защото изоставам. Казах, добре, и той стоеше до 1 часа през нощта. Но това, което открие, че на следващия ден той е неспособен и изтощен. Това, което той прави сега е, че не остава буден през нощта. Той откри и забелязали ли сте, че никой не ви звъни в 4-5 часа сутринта, освен ако не ви звънят от другия край на света.
Можете да направите толкова много в тези ранни часове на сутринта. Въпреки че се омъжих за нощна птица, той вече не стои буден през нощта. Той откри много по-добър начин. Може би сте чували старата поговорка: 1 час преди полунощ струва колкото 2 часа след полунощ. Това е стара поговорка и все пак съвременните изследвания потвърждават, че това е вярно. Има и друга стара поговорка: ранното лягане и ранното ставане правят човека здрав, богат и мъдър. Това е вярно. Това, което доктор Матю Уокър ни разкрива, е, че 10 нощи с по 6 часа сън водят до само 50% когнитивна производителност и 50% занижена физическа продуктивност. Разбирате, че 6 часа сън на вечер са тотална заблуда, защото на момента се чувствате добре. При само 4 часа сън ги усещаме, но с 6 часа сън на вечер се чувствате добре. Но той ни показва, че не е добре за нас и че това е голяма заблуда. Когато станах на 50 години, естествено започнах да спя по-малко и казах на хората, че имам нужда само от 6 часа на вечер. Но когато станах на 60 години, по средата на 60-те си години, прочетох книгата "Докато спим" и си казах: трябва да спя повече. Трябва да спя повече, защото ме чакат много задачи и задължения през деня. Как успях да се науча отново да спя? Разбирате, че моят проблем беше, че ставах рано, започвах да правя планове. Знаете за какво говоря? Ще отида тук, ще направя това, ще видя онова и мозъка прави планове. Трябваше да изляза от това състояние на правене на планове, защото когато влезете в това състояние на правене на планове, никога няма да заспите. Знаете ли как да излезете от състоянието на правене на планове? Има много начини за излизане от това състояние. Това, което аз правя, е да си повтарям библейски стихове, които вече съм научила. Най-дългият пасаж, който съм научила, е Яков 1 глава, който се състои от 27 стиха. Сутрин си казвам: до кой стих стигнах в наизостяването? До стих 13. Така излизам от състоянието за правене на планове. Старата поговорка твърди, че трябва да се броят овцете, прескачащи оградата, или да се брои от 100 до 0. Една жена ми каза, че си представя човек, който много е харесвала, когато била млада. Може да е мислила за леля си, може да е познат с когото е била. Може да е всичко. Моят съпруг би си мислил за хеликоптери, защото е бил пилот на хеликоптер. Той си купи хеликоптер, който имаше за 1 година. Майка му почина и му остави малко средства, с които си купи тази скъпа придобивка. За 1 година трябваше да подмени почти целия хеликоптер, а нашето служение поддържа много сгради, но той го имаше за 1 година. Той ми каза, че често мечтая за хеликоптери. Така че мислете за нещо, което обичате, което ще ви изкара от състоянието на правене на планове. Синът ни Джеймс каза, че лежи и си повтаря: спри да мислиш, спри да мислиш, спри да мислиш. Казах на един човек за това и той ми каза, че това работи при него. Спри да мислиш, спри да мислиш, спри да мислиш. Така че каквото работи е за вас. Има и нещо друго, което работи. Намираме го в 1 Солунци 5:18, където Библията казва: за всичко благодарете. Просто си лежете в леглото, като изброявате всичко, за което сте благодарни. Благодаря ти, небесни татко, че съм напълно будна и мога да разговарям с теб. Благодаря ти. Всъщност това се нарича когнитивно-поведенческа терапия, което означава, че ако си повтаряте, че нещата ще са зле, те ще са зле. Но ако повтаряте, че нещата ще са добре, те ще са добре. Така че някои от нещата, които биха попречили на съня ви, са тези непрестанни мисли, от които трябва да намерите сами начин да излезете. Една жена ми каза, че пуска лампа с нежна светлина и чете скучна книга като "Живот и навици на австралийската човекоптица". Книга, която не е особено интересна. Тя каза, че когато книгата падне от ръката й, тя бързо изгасва лампата и заспива. Но това, което определено ще ви държи будни, са тези натрапчиви мисли. И също така това, че сте подразнени от факта, че не можете да заспите.
Забелязали ли сте, че ако сте подразнени от факта, че не можете да заспите и сте ядосани, че сте се събудили, не можете да заспите? Затова трябва да излезете от това състояние, като благодарите на Небесния Отец, че сте на удобно легло. Благодаря ти, че не съм в сибирския концентрационен лагер с вестник за покривало. Бъдете изключително благодарни за това, което имате, защото има толкова много, за което да благодарим. Ако не се сещате за нищо, за което да благодарите, то е време да отидете да работите в сиропиталище за сираци в Индия или Африка за 6 месеца. Тогава ще сте толкова благодарни за всичко, което имате. Това, което видях в сиропиталище в Кения, където работим, приятелка, децата там са толкова щастливи. Толкова са щастливи. Попитах едно от тях, харесва ли ти тук? Аз имам легло. Те никога не са имали легло. Нямат възглавници, защото не могат да си ги позволят, но си имат легла. Имате ли си собствено легло? Това е нещо, за което трябва да сте изключително благодарни. Друго, което ще гарантира възпрепятстване на съня ви, е гледането на телефона. 80% от американците спят с телефона си. Възглавницата не служи като протекция срещу електромагнитните полета. Телефона трябва да е много далече от вас. Ако телефона ви трябва за събуждане, тогава го поставете в коридора. Обещавам ви, че ще се събудите. Така че се уверете, че технологиите са далече от спалнята ви, за да сте уверени, че ще спите добре, си отворете прозореца. В момента съм на хотел и, за съжаление, мога да отворя прозореца само 2 см, защото са залостени. Но през нощта обикновено прозорците ми са широко отворени. Също така се уверете, че спите в завивки от естествени материали. Знаете ли, че химично произведените материали, като полиестер, нейлон и акрил, знаете ли, че те нарушават електромагнитното ви поле? Правили ли са косата ви да се наелектризира? Така че важно е да спите в завивки от естествени материали, които може да са от лен, памук или някои от новите естествени материали, направени от дърво като вискоза, модал. Уверете се, че спите в естествени материали. Уверете се, че чаршафите ви са направени от естествени материали, защото те взаимодействат с въздуха и механизмите на вашето тяло. Уверете се, че чаршафите ви често биват проветрявани и излагани на слънчева светлина, както и отделата ви и органите. Забелязали ли сте, че когато купите възглавница, на нея има срок на годност? Ако живеете в Австралия, при нас възглавниците идват със срок на годност, тъй като губи много от влажността си, особено ако се потим повече и влажността попива във възглавницата, която ако не бъде добре проветрена и изложена на слънце и въздух, можете ли да видите муха да се развива в нея? Така че е важно всичките ни завивки на леглото да са чисти и направени от естествени материали. Също така обърнете внимание на обкръжаващата среда. Ако имате мокет в спалнята, трябва да бъде прахосмукан поне един път в седмицата и леглото трябва да бъде дръпнато и преместено. Уверете се, че въздуха, който дишате през нощта, е възможно най-чистия. Има хора, които предпочитат да спят с парче лекопласт на устата, вертикално на устните, не хоризонтално, за да насърчите дишане през носа. Това е един от най-добрите начини да спрете да хъркате и да предотвратите сън на апнея. Съвсем малко лекопласт, вертикално, за да не ви се отваря устата. Начинът, по който може да свикнете да спите с лекопласт е, като сложите за около час през деня за 4-5 дни, преди да започнете да го практикувате през нощта. Защото си спомнете, че дишането през носа пречиства, увлажнява, затопля и поставя въздуха под налягане и балансира различните газове в кръвта. Това са главните причини, но има и много други причини. Научете се да дишате през носа през нощта. Ако не сте сигурни, опитайте с малко лекопласт. Също така е важно, когато си лягате, стомаха ви да е празен. Когато спим, стомаха ни също желая да спи. Какво обаче, ако спите само 5 часа на вечер?
или ако спите само 4 часа на вечер? Какво можете да направите, за да започнете да спите по 8 часа на вечер? Спомнете си, че Рим не е бил построен за един ден. Няма да се случи бързо, но вие можете да се опитвате и да се обучите на тази практика да спите дълго и по-дълго и по-дълго. Важно е да си лягате рано, за да си набавите тези часове, даващи сила. Също научете се как да избегнете мисленето и правенето на планове. Уверете се, че технологиите са далече от спалнята. Има обаче някои неща, които хората намират, че им помагат, когато имат проблем с съня. Това помага на някои хора, на други не помага. Запомнете, че вие сте собствения си лекар, опитвайте се и вижте какво работи за вас. Валериана е една от билките, която е леко успокоително и упоително средство. Лайката е много лека билка и е доста по-приятна за консумация. Валериана не е приятно питие. Много хора предпочитат да поемат валериана под формата на капсули и хапчета. Някои хора откриват, че магнезия им помага. Магнезия релаксира мускулите. Най-добрият магнезий е магнезиевият цитрат и дозата е 500 мг преди сън. Друго нещо, което помага, е мелатонин. Някои хора откриват, че им помага, а други не. Помнете, че вие сте лекаря и каквото работи за един, може да не работи за друг. Но това са някои от нещата, които някои намират, че им помагат да се върнат към навика да спят добре нощем. Както виждате, съня е много важен закон за доброто здраве. Защото през нощта е, когато нашите бактерии се зареждат и силите се възстановяват през нощните часове. Също така обърнете внимание на обкръжаващата среда. Ако имате мокет, в спалнята трябва да бъде прахосмукан поне един път в седмицата. Сега ще дам възможност за задаване на въпроси. Имате ли въпроси върху съня? Здравей, Барбара. Полезно ли е да спим голи? Определено е полезно. Полезно е. Много хора установяват, че спят по-добре голи. Също така Адам и Ева са спели голи. Но това определено е личен избор. Благодаря много. Здравейте и добър ден. Имам въпрос, който не е директно свързан с съня. Забелязах, че по време на презентациите не носите очила. Въпросът ми е как можем да предотвратим през биопията или да върнем назад застарялото зрение. Има много хубава книга, написана от доктор Уилям Бейтс, нарича се "По-добро зрение без очила". Имам и друга книга в библиотеката си от дома, нарича се "Помогнете на децата си да имат по-добро зрение". Написана е от жена, която е носила очила с голям диоптер, както ги наричаме, буркани. Тя вече не носи очила. Тя е носила тези очила, когато е била тинейджърка. Тя прочита книгата на доктор Уилям Бейтс "По-добро зрение без очила" и прилага основните принципи. В последната глава на книгата са описани точно тези основни правила на здравето. Там се казва, че очите имат нужда от слънце. Но никога не бива да гледаме към него директно. Но трябва да сме навън и ултравиолетовите лъчи да минават през очите. Говори за това, че очните клетки трябва да са добре хидратирани. Говори за важността на окото да спи и почива. Показва, че напрежението в очите сутринта ги прави по-силни.
Но вечер, когато очите са уморени и ги напрягаме, ги правим по-слаби, защото очите ни са свързани с мозъка. Намерих това за много интересно. Също така посочва как стресът допринася за качеството на нашето зрение. Говори също за стимулантите, които водят до дехидратиране на тялото и как те влияят на зрението ни. Очните клетки имат нужда от кислород. Ние поемаме повече кислород, като дишаме през носа. Говори за това, че очите ни имат нужда от добра храна и подхранване. Трябва да се храним с най-добрата за нас храна. Не прекалявайте със съня. Работата и заниманията, ежедневните упражнения подобряват кръвообращението и снабдяването на очите. Отскачането или скачането на батут помага. Начинът, по който помага, е: аз го правя. Ние имаме очни мускули за далечно и близко виждане. Когато правя отскоци, да кажем в хола, се фокусирам на рамката на прозореца. Тогава дървото навън подскача. След 10 отскока се концентрирам върху дървото навън. Тогава рамката на прозореца подскача. Имам и саксии с цветя, на които си фокусирам погледа и колата отзад започва да подскача. А цветето остава неподвижно. Разбирате, нали? По този начин упражнявате очните мускули. Но един от проблемите днес е, че хората упражняват предимно мускулите за близко виждане. Един офталмолог казва, че трябва да прекарваме повече време с съзерцаване на планините. Трябва да прекарваме повече време в упражняване на очните мускули за далечно виждане. Когато чета най-малкия шрифт, имам увеличителни очила, но употребявайте очилата си колкото се може по-малко. Здравейте и добър вечер. Имам един троен въпрос, ако нямате против. Първия: трябва ли да държим цветя в спалнята? Какъв вид цветя? И как цветята помагат за прочистването на въздуха, за да спим по-добре? Благодаря. Едно от най-добрите цветя за пречистване на въздуха е растението паяк, хлорофитум. Тъй като листата му са многобройни, растението паяк има листа, които изглеждат ето така. И има бели и зелени черти, но листата са толкова многобройни. Ето така. Това е много красиво растение. Това, което се случва, е, че растението поема въглеродния двуокис, който ние издишваме, а отдава кислород. Растенията вършат много добра работа в пречистването на въздуха. Въпросът е на слушател, но не е свързан с съня, а по-скоро има ли лечение за язва? Лечение за какво? За стомашна язва. Определено има лечение. Има две билки, които покриват и успокояват лигавицата на стомашно-чревния тракт. Едната билка е червен бряст или слипари елм. Поема се с вода и покрива, успокоява и лекува лигавицата на червата. При стомашна язва се поема преди всяко ядене и преди сън. Когато си легнете, билката покрива и успокоява стомашната лигавица. Другата билка е алоe вера. Барбара, слушател от вчера, има въпрос към вчерашната презентация. Не съм сигурна, че мога да видя. Сега ви виждам добре. Тя иска да знае, има ли връзка между възпалителните процеси и диабета. Също дали ще дискутирате върху проблемите с кожата и екземата и дали има връзка между диабета и екземата. Тя също има въпрос върху съня и аутизма. Тя желае да знае има ли връзка между аутизма и съня. Тя има две момчета, страдащи от аутизъм. Аутизмът има една главна причина – невротоксините. Главната причина децата да страдат от аутизъм днес са невротоксините в детските ваксини. Срещнах много хора и четох за много хора, на които са се родили съвършено здрави деца, до деня, когато са били вакцинирани.
Така че това е главната причина. Има книга наречена "Спрете аутизма днес", Stop Autism Now, на доктор Брус Файв. Той показва, че децата, поставени в правилни условия, могат да се възстановят, дори децата, страдащи от аутизъм. Тези правила за добро здраве са важни. Децата имат повече нужда от сън от възрастните. Децата трябва да си лягат поне 2 часа преди възрастните. Така че сънят е много важен за презареждането и възстановяването на мозъка. Доктор Брус Файв говори за 5 алергена, за които и ние говорихме по-рано. Млечни продукти, пшеницата, овесът, фастъци и рафинираната захар. Когато те бъдат премахнати от диетата, на детето се наблюдава 50% подобрение. Толкова е просто. Имаше и други въпроси. Имаше и въпрос за възпаленията. Ако в тялото има възпаление, то има причина. Тогава човек трябва да установи какво причинява възпалението. Защото в тялото не би трябвало да има възпаление. Храни, съдържащи овес, са богати на лектин, който предразполага към множество възпаления в тялото и ги увеличава. Така че ако някой има възпаление в тялото, то тези 5 алергена трябва да бъдат спрени. Диабета е обикновено предизвикан от увреждания на панкреаса, за което обикновено има причини. Това може да са лекарства, наркотични или химични средства, или пък може да е поради натоварване на панкреаса, както вече разгледахме вчера. При проблеми с кожата, ако се спрат тези 5 алергена, сме виждали как кожата се възстановява за около 2 месеца. Благодаря. Възможно ли е дете да спи твърде много? Предполагам, че всеки може да спи твърде много. Но децата обикновено не обичат да спят. Обикновено децата не спят толкова много. Те може да стават късно, защото са стояли будни до късно. Аз имам въпрос. Ти започна да говориш и аз имам нужда от допълнителен съвет за подобряване на навиците за сън при децата и как да им помогнем да спят през нощта. Нещо друго за децата и лягането. Ако искате детето да е в леглото в 18:30, трябва да започнете приготовление в 16:30. Трябва да започнете да ги подготвите от по-рано. Аз наблюдавам снаха ми с 3 и 5 годишните деца. Тя им прави лека вечеря към 17 часа. Те са в банята в 17:30, 18. Завежда ги от банята директно в спалнята. Всички пердета са спуснати, стаята е затъмнена и лека светлинка е пусната. Облича им пижамите, слага ги в леглото, чете им истории. Разбирате, че това е подготовката. Не може да очаквате, че ако телевизора е пуснат и нещо интересно се случва, да им кажете: деца, време е за леглото. Нещата не работят по този начин. Трябва да започнете да ги подготвяте. Ако повтаряте същите действия по същото време всяка вечер, то ще направите детето да има тези навици. Нещата стават по-лесни. Имаме член на Спасение, за да спасяват. Името е Стефани Гроув. Тя има въпрос за сърцето. Тя пита какво може да направи, за да подобри своята тахикардия, учестен сърдечен ритъм и сърцебиене. Има 2 неща, които може да предизвикват тахикардия. Едното е кофеина, другото хибридизираната пшеница. Хибридизираната пшеница има структура, която е много трудна за тялото да разбие и обработи, което в отговор може да предизвика сърцето да работи усилено, предизвиквайки тахикардия. Така че тези субстанции трябва да бъдат премахнати. Магнезиума е един от най-добрите мускулни релаксанти, така че приема на магнезий може да доведе до релаксиране на сърцето. Мисля, беше вторник вечерта, когато разгледахме сърдечното здраве и влиянието на глога. Глогът може да стабилизира и релаксира сърдечните функции. Глогът е много безопасна билка и може да се взема дози от 4000 до 5000 мг на ден. Какво предизвиква изсъхването на очите? Няколко са нещата, които предизвикват изсъхването на очите. Но има начин за подпомагане и възстановяване на изсъхналите очи и това е рициново масло.
Ако ви е трудно да капнете капка в окото, просто си прокарайте пръста и намажете миглите. Има го усещането за лепнене, но до 30 секунди ще бъде абсорбирано в окото. Много благодаря за презентацията. Какво бихте препоръчали за възрастни в подготовката им за сън и хигиенни препоръки в подготовката на тялото за един добър нощен сън? Яденето по-рано през деня. Топъл душ или вана с Epsom сол е добър начин за успокоение на тялото, затъмняване на светлините, нежна музика спомага за успокоението. Здравей, Барбара! Благодаря ти, че си тук с нас. Ти спомена по-рано да се постави лекопласт на устата, за да се намали хъркането. Това действие многократно ли е или е само за определен период от време, което ще помогне да се разреши проблема? Едно от нещата, предизвикващи хъркането, е твърде много слуз в евстахиевите тръби и онези 5 храни алергени са причина за образуването на завишени нива на слуз. Когато тези храни биват спрени, може да отнеме около 2 месеца, за да се видят пълните резултати, тъй като трябва да се изчисти всичката остатъчна слуз. Също така трябва да се намери причината. Също така, когато имате малко наднормено тегло, може да допринесе за хъркането нощем. Така че тези фактори трябва да се разгледат, но лекопласт на устата насърчава дишането през носа. Когато се научите да дишате през носа, промените диетата си, свалите наднорменото тегло, може и да не се налага да слагате лекопласт на устата. Здравей, Барбара! Колко часа преди сън препоръчваш да се консумира последното ядене за деня? И вторият въпрос е: какъв тип храна препоръчваш за последното хранене преди сън? Вероятно, идеалният вариант е да се яде 3 до 4 часа преди лягане. В най-идеалния случай 4 часа, но поне 3 часа. Лека вечеря би била супа, плод, сухар или кракер с авокадо, или някои хора биха предпочели смути. Моите 3 момчета работят тежък физически труд през деня и те всички имат добра вечеря. Но те обикновено не консумират тежки храни. Тежки храни са житните изделия като хляб, препечен хляб, макарони. Аз казах крекери, но сухите крекери са като сухарите, при които нишестето почти го няма. Друг от нашите слушатели иска да знае дали имате препоръки за 7-годишно дете с сърповидно-клетъчни нарушения. Помогнах на няколко души с сърповидно-клетъчни нарушения, като отново спряхме 5 алергена и приложихме законите за добро здраве. Те се свързаха с мен, за да ми кажат за големите си подобрения и облегчения. Но пълното ни оздравяване ще настъпи, когато видим онзи малък бял облак, идващ от изток, когато Исус се завърне отново. Само тогава ще бъдем напълно излекувани. До тогава имаме само поддръжка. Здравей, Барбара! Има ли лечение за идиопатичните поплавъци или плаващите елементи в окото и какво ги предизвиква? Плаващите елементи в окото може да бъдат предизвикани от няколко неща. Очите, носа, ушите и устата ни са свързани чрез евстахиевите тръби. Често натрупването на слуз може да повлияе на очите, така че спирането на 5 храни алергени, също така рициновото масло, което намазано върху очите, може да помогне за разпръскване и облегчение. Някои хора страдат от суха уста или пресъхване на устата. Лекарите обичат да предписват лекарства. Имаш ли препоръки по този въпрос? Също прегледай отново 5 алергена, защото успях да запиша само 3 от тях. Благодаря. Добре, ще го направя. Млечните продукти, пшеница, овес, фъстъци и рефинираната захар. Сухата уста е обикновено през нощта, е поради дишането с отворена уста. Затова е важно да си залепим устата с лекопласт,
Може също така да е предизвикано от дехидратация. Някои хора пият вода, но не поемат кристали от келтска сол. Трябва да се поема малко кристалче от келтска сол преди всяка чаша вода и това е начина да се хидратира тялото. По този начин водата бива издърпвана в клетката. Така че проверете хидратацията си, приема на сол, елиминирайте дишането с отворена уста. Добър вечер, госпожо Онил. Надявам се, че сте добре. Имам въпрос от снощната дискусия върху диабета. Зная, че има симптоми, които да ни направят да сме скептични или да ни направят да повярваме, че имаме диабет. Един такъв симптом са белези по кожата, замъглено виждане. Друга характеристика е изтръпването на крайниците. Аз взимам антидиабетични лекарства и дневни добавки от години. Винаги съм виждала перфектно. През целия си живот не съм имала изтръпване на крайниците. Направих си кръвен тест тази година и съм в почти преддиабетна фаза. В миналото моята кръвна захар винаги е била в норми. Храня се и предпочитам биологичната и нерафинирана храна. Бяхте ли тук снощи? Да, бях. Но имам въпрос за двата симптома. Как да помогна на замъгленото си виждане, освен с хранителни добавки, като внимавам на диетата си и така нататък. Второ, аз вземам магнезий като хранителна добавка, когато става въпрос за изтръпването на крайниците. Какво бихте препоръчали? Правите ли упражнения? Да, правя. Опитвам се да правя упражнения по 45 минути, поне 4 пъти в седмицата. Ние намираме, че прилагането на всички принципи, споменати снощи, може да възстанови всичко наобратно. Може да не е за една вечер, но малко по малко определено може да помогне. Благодаря ви. Благодаря ви за вниманието. Ще изкажа молитва за приключване и ще имаме почивка. Татко, благодаря ти за всичко, за което ни научи. Благодаря ти за нашия мозък, за епифизната жлеза и невероятните функции, случващи се докато спим. Притчи 14 стих 6 казва: за разумния знанието е лесно. Благодаря ти, че ни даваш разбиране и тази вечер и ти благодаря, че сега имаме знанието за това, как да употребяваме деня и нощта, като извличаме най-доброто от тях, както и от нашия живот. Благодаря ти, Татко, че чуваш нашата молитва, защото молим в Исусовото име. Амин.